Не е готина, е хубава. Добре ли хубава? Хубава е, разбира се. Само, че ще дойде след 2 дни. А аз изкарах бащата за болекара, мама учител. Що? Що? Защото баща е полковник. Отивам от тях да не смееш да влезеш. Имат пиано вкъщи, Елена свири от бебе. Нали разбираш, нали? Няма да седна да им кажа, че баща ми е каменар, а мама избага с кондуктор. И сега? Сега не знам. Не мога да я поканя в нашата барака. Ти къде ли каза, че живееш? В център. В 3 стаи. Имаме вила куче. Друго? Не помня. Аз като лъжа не помня. Центъра. 3 стаи. Куче. Ясно. Чакай. Имаш го. Ще я посрещнеш на първо време от тях. Ще се сближиш окончателно. Окончателно? Добре да. И после ще се разкриеш. Щом те обича, всичко ще се оправи. Чарли няма да се навие. Ако не се навие здраве, нищо ги губиш. Е. Здрасти. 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 Влизайте. Здравей. Полека. Направо, направо. Заповядайте, заповядайте. Тък му се каних да прескоча до библиотеката, но за такива приятни гости ще направя изключение. Малко музика? Може. Вземи да се. Аз ще си взема. Много вкусно. Пустете. Ела за малко да. Съжалявам много. Чарли, всичко е в твоя ръце, брат. Няма начин. Майка ми е в отпуска, не мога да я изкарам от къщи. Чарли, ти разбираш ли какво означава човек да срещне жената на своя живот, а? Не мога, бе! Не мога. И когато им нещо не е вред. Не мога. Какво? Значи старата дружба за теб нищо не означава, така ли? Това е. Освен това, Елена идва с една приятелка. Страхотно маце. Ако беше поел риска, щеше да имаш всички предимства пред дамата. Абе, чакайте да не се обиждате, какво толкова съм казал? Ма да не е някой, дето само ще ми губи времето, а? Ей. Нищо подобно. Момичето е много отворено. Отворено. Аз знам с отворените как да се справя. Е, това е мацката. Ако не ти харесва, чао. Бре, Да, бе. Работи в списанието. Лада. как се казва? Рени. Къде живее? Христо Ботев, 22. Нещо ред. Да не пробутате някой тарикат на мое място. Слушай, Чарли. Събрали сме се да му помогнем, а не да си правим майтап. Абе, ще ми погодите някой номер. Катина е. Кукла. За кога го искате терена? В събота и неделя. Чао! Чао. Майче, прекалихме с лъжите. Това е положението. Любовта е риск. Рис. Най-важно е началото. Докато ти се сближаваш с нея, ние поръчваме обед в ресторант. После вие идвате и готово. Хапваме, пиваме и се разкриваме. Ще мине съвсем леко. Мислиш ли? Жените всичко прощават. Вземеш ли веднъж акъла, Това са ми парите. А за ресторанта с Елена? ама ти
и пари нямаш. Десет, 30, 40 и 8. Сако. Сако. Две. 6. 6. 8. Семейство Пенерджиеви, обаждаме се от ОФ клуба. Ако веднага не махнете колата, ще ви поставят бележка за глоба. Ще изложим квартала, бе, другарю Пенерджиев. Чарли, да не забравиш витамините на Ачи. Добре. Айде по-живоде. Добре. Айде! Добре. Тук не паркирай, там не паркирай. Ами да направят обществени паркинги. Чакай, по-внимателно. Бутилката. Всичко е според оговорката. Сега трябва ли оставам да се вживее в средата? Все едно, че Остави тази. пъпът му е хвърлен тук. Абе, остави да ти казах, бе. Не пипай! Сядай. Вижте какво. Това с апартамента няма да стане. Е. Как ще се покаже пред приятелката? Като някакъв тип, който се чуди къде да се навре. Всеки трябва да се представя пред мадамите с това, което може. Един с мускулите, друг с апартамент. Такъв е живота ми, да. Чарли, ти си истински приятел, обаче моля те, не ни притеснявай в такъв решителен момент. Каква е твоята цел? Любовно приключение. Алюстан, разбери, днес се решава личния му живот. Стига. Значи налага се да подстъпиш момчето ни. Да помогнеш на другаря си, който е изпаднал в беда. Дай ключа. Чарли. Няма. Чарли. Няма. Чарли, дай ключа. Хайде. Люстан! Люстан! Хубаво на вас. Да, не съвсем. Добре, бутът е хубаво. Сам. Това откъде е? Баща ми го донесе. От Конго.
Къде е умивалничето? Кое? Умивалничето. Да, насам. Ага. И какво му е на умивалничето? Нищо му няма, той баща ми... Момент, сега ще проверим. Ама бързо ли ще стане? Абе, бързата работа. Извинете, Рени няма ли? Ами, вижте, Рени има ревю в Пловдив, извикаха я спешно. Така ли? Ами да, Довиждане. довиждане. О, Бейби, страшно ми трябваш. От кога те търся, бе, душа, ако знаеш. Я гледай тук. я. А? Рени, знам я. Можеш ли да се докараш като нея? Защо? Много е важно. Гледай, Чакай, работата е изключително важна. кой е този Чарли тук по книгите? Един ме познат. Завлече ме с пари, вместо да ми ги върне и сипа тъпите си книжки на главата. Защо? Книгите са хубави. Да, хубаво. Такъв номер ми сви. Муфичката? Къде е муфичката? Бащата ми каза, че е купил, че муфичката е в кухнята. Да ти се намира някоя биричка. Муфа. Няма. Не мога да я намеря. Какво ще правим сега? Тук. Ела в понеделник. Понеделник не мога. Гледай, наблизо живее мой колега. Ще да взема от него, ама може да се забавя. Нищо, забави се. Там става течение, защо не седнеш тук? Муфа няма. Види? Да. Чарли? За главния герой на Малта. Без теб никъде нямаше да докара. Аз не пия. И аз не пия. Но нали имаме повод? Айде. На снимката изглеждате другояче. На мен показаха ваша снимка и ви изглеждате другояче. В живота сте по-хубав. А в вас на снимката кой е бил? Професия. Има три кръга на внимание. Голям, среден и малък. Големият това е всичко, което се вижда навън и навсякъде. Средният това е стаята. Малкият съм аз. В кой кръг е твоето внимание? Средния. Добре. Твоето внимание е лъч на прожектор. Насочи го в малкия кръг. Сигурно техникът носи муфата. Нищо. Добър ден. Чарлито вкъщи ли? Тук е. Аз съм му братовчет. Помагам за ремонта на умивалника. Платих ви вчера електричеството 5,60. Ама защо? Така ли? Ето ми 6 лева. Мерси за сладките. Довиждане. Довиждане. Да, довиждане.
Не му е познат, беше между книгите. Трябва да му е върна. Заповядай. Хубави са. Много си хубави. Арчибалд, той не обича чужди хора. Арчибалд. Нищо. Изключили пералник. Изключих. А кранчето? Затворих го. Казали на Чарли за техника? Що? Ти не му ли каза? Господи, мен ми така става. Тази къща аз да се грижа за всичко. Чарли няма да се оправи, връщай веднага. Да, само ще хабим бензин. А телефонът е за коса. Какво търси? Какво търси? Това е диаманта. 3 и... Ето ги диамантите. Не е вратата, телефонът. Ало, Ало, Чарли, слушай сега. имате грешка. Ало! Грешка. Ух, тия телефоните си... Не, Делчо. Тук става нещо. Да? Арчибалд? Ще го удуши. Да не ни издаде. Внимавай. Това е Арчибалд. Кръци у нас. Слънчето се щупи. Нашето слънче не е лиця. Чарли, внимавай, ще оплашиш дамата. И аз мисля така. Спокойно, враче. Не виждаш ли, че може би ще бъдат 2 годежи? Искам да ти кажа нещо. Искаш ли да направя крем карамел? Нали го обичаш? Додай ми старшина. Ами ето, че не си затворил кранчето. И табелката са взели. Добър ден. Арчибалд. Познавате ли гражданката? Не. И аз не я познавам. Добър ден. Момент. О, божичко. Нищо не е откраднато. Аз съм годеницата на сина ви, Елена. Той отиде до магазина. Нямате яйца, а аз исках да направя крем карамел. Той много го обича. Какво каза? То потекло от кухнята. Нали техникът нямаше муфа? Муфата е в кухнята. Воденица? Да, аз... И в такъв вид. Документите. Да. Какви документи? Арестувайте. Документите. Ама как така годеница? Откъде на къде? Той от дете не е крем карамел. Ще си дадете ли документите или няма? Ще ви ги дам. Нося муфичката. Муфичката. Ето. Документите, гражданко. Ще си беше тук. С сина ви. Видях.
Още една води. Как още една? Тя е единствена. Моята годеница. Какво? А тази тук? Добър ден. Тя е с Лустан. Кой ли остан? Вашият син. Какъв си? Ето го, моят син. Чаре, я ела тук. Вие ли сте, че? Али там? Хулигани. Вие по какъв въпрос? За електричеството. Оставете на мен. Нали? Ай. Ела, ела. Ето го и другият. Това е вашият съучастник, нали? Не го познавам. Всички така казват. Момент да ви обясня. Аз заради Люстан. Ама убийца ми нищо не разбира. Вечно последния разбираш. А къде е Люстан? Ето ги жълтъците, скъпа. Този пък кой е? Това е Люстан. Не съм вълшебник аз, не съм вълшебник аз. Светът е пълен със вълшебство, светът е пълен със вълшебство. И всички го откриват само с мен. Ако погледнат с моите очи, и всички го откриват, и всички го откриват само с мен. Ако погледнат с моите очи,